всички, които използват, че измекяри, които живеят на чужд кръв цял живот. Беше ти подава ръка, вика ти брат, но кер нямаш, защото винаги те дърпа назад. До мен, което имаш ти, вместо сте го седели, пита чак за още е виж. Съсъкви очи, бе, че те ги няма, щом фана очилата и тутък си изчезва. Приятелството с брата, естествено, добре известно ми е, че като няма килипире, положение е безсвено. Нито лук е ял, нито кой е мирисал, да с тебе си виждам това, което съм писал. Винаги около мене се върти, когато се видя с малко повече пари. Но ако като нямам кешевица, виждам лицемерие и губя неговия вот на доверие. Да ви чуя, Селокран! Всеки път ме поздравява с усмивка лукава. Приятел в нужда ме познава, иначе ме подминава. Е пък това да направя тогава, имам си някаква представа. Всичко се връзне и някой даже се зелава. Няма толерантно за такива измекяри, кой превари, завари от мен да кяри. Къде ви удари с трикове като на баба Вики, лъпите стари, трудните далече стария пари. Заслуга уважение и даже доста омраза, бързо ще направите голяма антибрен база. Като болни от прокат, тук суетите, майка ти не каже. Аз те мразя! Имам толкова неща, които искам да направя, но някой ще ме забавя. Ресурса бързо да набавя, нищо че играя честно и на никой нямам съм. Късмета ми си хили, съдбата ми обръща гръб, затова за нови контакти моя мило се задръсти, а хората, които се броят на пръсти. А останалите тия, дето пазят гърбът ми, няма да докоснат моето подносът ми. Добре да слаш своята особа при мен на визита, обаче става най-добре, че гледам как някой не ми вижда. И не ме питаш, що така направя, я прав, сам направи така, че да останеш в лад. И не, твой брат, който сам си изръги. Йо. И продължаваме на същата вълна. Next. Йо. Аселовград! Ей, с наши дойността много яко, ман. Да, песен се казва Топик, защото за мен музиката е топик. Който е дошъл тука и музиката за него е топик, искам ръцете горе. Ръцете горе! Ръцете горе! Това въобще не е кастинг за таланти. Аз кик рап, отрова за интриганти. Като Everlast съм Everlasty. Пастия да ти първите и последни мохиканти. Моя топик е твоя дупик. С тоя лут лук лудолиза вуд лупинг. Аз съм чули бас и глави чупен. Забранявам думата криза като Владимир Путин. Руско пиене и инстинкти на чакал. Баш бас за багажника и лут лайфстайл. Маниаци, поляри, майни, шопи. От качество разбират, когато то работи. Музиката спира да е хоби, когато ти е ноти, ти действат като топик. Допинг. Маниаци, поляри, майни, шопи, от качество разбират, когато то работи. Музиката спира да е хоби, когато ти е ноти, ти действат като топи. Звукът е клиничен, тандема отличен. SP не може да си безразличен към това, което представяме тук днес. Звука хедшот с мерник оптичен. Отличен си пише в десетката бунзай. Дали съм добър или не съм, познай. Хип-хопа е жив и никога няма да има край. Не ти ли харесва дерзай? Маниаци, поляри, майни, шопи. От качество разбират, когато то работи. Музиката спира да е хоби, когато ти е ноти, ти действат като до-до-допи. Да ви чуя! Йоу, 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 йоу! Живи брачо! Yeah! Ядай! Телефон, кампани, стоки, реклами, пазарни, ниши, моди, виши само за отбрани. Високи технологии, съм трейд, всеки
постоянно купи мен. Точно като мислиш, че няма никъде, покупката от вчера се оказва демоде. Тест показ, но ще правиш нищо с него штрендове. Не живеш нищо, ако не от топ брендове. Всичките ти брендове държиш да печатиш, защото искаш да си готин, да си пекат, да си пиш. Затова и не умееш кити да пилееш. Но по какво ще трябва да ли при другите вървиш, да бъдеш номер едно. Но целята на какво? Със зависимост, консуматорското общество. Са един от сто, че купува и реклами, независимо на какво. Йоу, Селонград! Колесо ли ви къв роб се прави по Селонград? Да ви чуя!